Здравейте хора, днес ще анбоксваме Funnies. Сега трябва да го отворим първо, както разбира се, както винаги. Ето така, ще ви сложа тук. Между другото, вижте каква е красивка има. Можете да видите, ето така. Не знам дали виждате, но все пак видяхте нещо. Така. Ето така. И започваме. Три, две, една. Та-ра-на-на-на-на. Това остава тук. И 3, и 2, и 1. Окей, Магнес. Хипомелон и Панда Пилонес. Хора, нека да спробваме да ги опитаме. Какво да пробваме? Сега ще видим. Ще е повече, ще опитам повече. Има штука, макси тук. Сигурна бакулка, да ядеш памук. И добре, панда. Днес ще ядем панда. Сега се връщам, хора. Здравейте отново. Чакаме да ми донесат купичка. И една лъжичка и мляко. И да почваме. Хора, върнах се. Купичка и мляко. Давам ви ето така. Не се чудете, ето там какво е. Това са нещата на брат ми, всичките. Това. Това са, не знам на кои са. И това също. Така, къде ми поставя ето тук, ако не пада. Знаете ли какво? Ето, така и така ще оставя малко хора. Фина. Това е хора. Ето го, изглежда като всяка закуска, опаковано. Да го отворим. Това може пак ще ни трябва обаче. Така лекочко.
Така. Аз мисля, че е така правил, това много странен начин. Буквално. Айде да го. Пада. Кой едно. Ставаме си пампе. Нека да го пробваме. Ще ги оставя малко да умекнат. Другото, това мирише много сладко. Аз го бих оценил поне поне 5 от 10. Да, не. Няма как бе, това е много вкусно. Много е сладко, затова може би не ми харесва. Ако нямаш толкова сладко, ще да дам 8 от 10. Следвайте за час 2, която ще отворим едни от другите две.